Добре се чувствам, така направих няколко минути в тази контрола и се радвам за участието си. Когато всички сме здрави след нея, значи е полезна. Знаете, различно е от това да тренираш. Самата проверка е съвсем различно нещо. Започнахте ли вече да се работите с новите попълнения? Еми да, момчетата вече са 3 месеца с нас, 4. Мисля, че така са навлезнали. Мисля, че всичко е нормално. За матча с Лудогорец, някои думи да кажеш, предстои дерби Левски Лудогорец за другата седмица. Да, играем с Лудогорец за другата седмица. Моите очаквания са да победиме. Надявам се да се представим, нали, да играем добре и най-важната е победа в този матч.